Госпожа Бинева, вашето послание към нашите зрители. Обичайте се, прощавайте се, запазете човешкото у вас. Това е. Радко. Бъдете вградени в Отечеството България, просветителка на всички славяни, както казва Лихачов, и държава на духа. Един стих, последен, да завършим поетично. Приветствам големия литератор и журналист Марин с настъпващата баба Марта. Амин! Благодаря, Радко. Аз съм твърде маничек пред тебе, но голямо удоволствие да се общува с умни хора. Уважаеми зрители, ето голямото удоволствие да общуваш, да познаваш, да бъдеш с творци на духа. България, както беше казано и от Радко, е територия на духа. Това е една мисъл на руски академик Лихачов. И ако България има някакъв просперитет, перспектива, това ще е именно от духовните стойности, които са неизчерпаеми, които доказват нашето присъствие в световната духовност. Благодаря на всички, които бяхте с нашето предаване. Довиждане до следващия път.